Приятели, ето го втория епизод и тък му направих къщата, но няма прозорци и се чудя защо сложих тая врата тук. Сега скоро няма да влезе и тя ще сложа клипа на пауза за малко. Здравейте, клипът отново е в режим. И пак играя и тя пак левна. Майче ще се наложи втора пауза, не знам. Тя вече влезе. Нали виждате, Джойна. Така. Името е странно, не знам, нали. Следващ е Глен Чърви. Той участва в последните 5 олимпиади. И винаги сред първите. 5 метра и половина, това си казва скок. Сега си влизам в къщата, както виждате, и не знам какво да правя. И един нов участник, Джефри Дамър. И пак ми се изтощава батерията, но няма проблем. Ще го игноя. 6,1 метра. Трудно някой ще Имаме игла. Не. Дай ми вълната, която имаш. Нямам нищо. Автор на всеки от тях. Излизам. Става в Уха, също търся овце. Мале, те овце. Супер. Нищо, бе. Докосно. Следват ласкане на гюле. Това не е друг остров, бе. Той може да не е сред най-добрите спортисти тук, но определено е с най-голямото сърце. Добре, какво да правя? Къде? Добро хвърляне. Тук. Джими Вашингтън го изпреварва. Аз ще я взема. Ама тя голяма ли е? Не. Вече има победител в тази дисциплина. Новакът Джефри Дамър печели в тласкането на гюле. С скока на височина дигат летвата на 1,60 м. Височко е за повечето участници. Ще ви заваят. Червин отиха. Знам. Не подсказвай само. Заваля да... Сега всичко зависи от Джефри Дамър. Не е вярно, нали? Заваля сняг. Заемете местата си. Следва последната дисциплина за деня. Бягане на стълните спиртности. Съжалявам, но ще включих мой сняг. По-готина е твоя. Шампионът достойно защитава титлата си. Джими Вашингтън с лекота печели 100-метровата надпревара. Загледах се в телевизора, извинявайте. Да, извинявайте, това е... Джими Вашингтън е с едва 5 точки преднина пред новака Джефри Дамър. Победителят ще се определи утре в бягането на 400 метра, решаващата дисциплина на специалната олимпиада. Тя носи около 250 точки на участник в зависимост от времето. Утре ще се определи дали Джими Вашингтън или Джефри Дамър ще грабнат злато. Тя влезе най-накрая, победи. И не вали. Вали сняг и дъжд, бе. Добре, къде е къщата? Не вали, ти къщата никога не вали. Какво не вали? Вали, бе. Не ме плакай, който е категорията. Понякога има нови. Не се обижда, искам да те разведря. Тук не вали, тук вали. Джими, може ли това? Ето
защото тук не вали сняг. А по-натам вали. Но баш тук летне. А, Не съм яла 10 минути, ти искаш ли? 10 минути. друго какво ли да се оставя нещо. Къде ли има паяк? Искам да си направя лък. Не ми обръщай внимание. Паяк. Когато Да. съм потисната, ям много. Защо? Знаеш ли къде има? И не вземай от неща. Девет. Съжалявам, съжалявам. За момчето на плажа. Разказваш ли? Не умея да разказвам вици. Ще му да знам. Добре. Стана преследване на кокошка. Старичка. Баба. Някъде Чакай, имам ли меч? Та тя завела внука Не. си на плажа. Но той бе малък. На 3 години първо. На 3,5, 4. Малко дете, Джефи разбра. Не забравя. Бабата. Джефи, децата от гимназия Уини ще пеят. Идей. Хайде. Сега ми трябва камък. Не бях виждала Били толкова въодушевен. Били е техен голям почитател. Джефи се обади на телефона на Сидито и ги покани да дойдат. Невероятна постъпка. Не преставаш да ме изненадваш. Ти си прекрасен човек, Джефи. Ще танцуваме ли? Не, Аз Джефи след много малко да ще танцува. се Ще те вода. науча. Сега. Чакай, майче ми. Ще научиш ли Джефи има банен танц? Разбира се. Ела. Слагаш си ръцете тук. Не, на корема ми и на кръста. А сърцата прегръсти и се поплащаме. Добре. Какво е? Олимпиадата скоро ще свърши. Пак се заглеждам някъде, извинете. Пак ще се виждаме, ще бъдем приятели. Тя може да вече няма да играе с мен, не знам. Винаги съвършен. За мен Този клип няма да е много дълъг и няма да е целият с нея и затова имаше пауза и сякаш е такова единствена в да света. се свържем. И така. Това е... Никой не ми е Ако казал ви какви харесва си думи. клипа, моля, не забравяйте да натиснете вдигнато палче, моля. И забавен. И Не знам защо чак сега го казвам. Може би трябвало накрая, ама... Не. Извинявай. Джефи е виновен. Нямаш вина. Нищо лошо не се направя. Аз... Извинявай. Трябва да тръгна. Всеки ден. Машини, Петка. за малко. Не се пали. Фрапира лятото с новото Нескафе Теп 1 фрапе. Всичко започва с Нескафе. Какво се случва с мен? Сини.
отивам в планината да намеря кол. Защото там често понякога намирам кол. Една капсула храновите на ден. Различно усещане за жена. Комбинирай с феновите лист с грижа за твоята кожа. Научи повече на здраве.com. Сладоледия Нестле представя Пируло джунгли, сладолед скрит в желе, което се Не искам да. включи въображението си и виж какво с пируло можеш да сътвориш. А сега в Спаркли ураган се развихри. Плодов вкус отвън и вливяващ портокалов крем отвътре. Всеки Спаркли сладолед носи настроение за теб. Пируло, готови за сладоледени изпълнения. Фризерите на Нестле. Пак се загледам. Нещо. Домакински препарати номер 1 по продажби в България. Мале, тук с какво е пълно? Аз познавам един, където прави клипове с хакер, флуенски мастер, но аз няма да правя така. Мисля, че няма да му харесат клиповете, не му помня името на клиповете и дано да не ги гледат. Не знам. Не, само едно. Мале. Глобите му, ще правя да съм забравил. Избери сега. Лятото започва. Често ходиш на вилата или имаш някой кухня в бар. Как се справяш с топлата вода там? Искаш ли да чуеш какво решение на енергийната пение за любимата свиня? Аз отивам в къщата. Мале, колко съм зле. Кристалката и всичко ни е тук. Като Това май, че ще бъде много дълъг клип, не знам. Сега съм много доволна, защото фактически един бойлер отпада. Първо, Нагревателят за лимоно изглежда като обикновен не смесител за знам. вода. Но в себе си има вградена подгряваща система, която с изключителна бързина загрява водата до 60 градуса. С включването веднага идва. Сега, къде са ми Не се налага нещата? да чакам. Вода нормална за миене на съдове, на ръце, на всичко. Даже си доливам супата от това, иначе от бойлера никога не съм Ще съм в наливала, къщата. защото при източването от бойлера изтича свет. Мърсотия. Тя не се задържа водата, тя само минава през нагревател и абсолютно чувства. Нагревателят за вода за лимоно е абсолютно безопасен за употреба. Лесен за монтаж. А, не, как да му спала на това? Някак това. Аз идвам, че на мен ми чути. Или на каравана. Айде. Вече може да Мале, това ще бъде дълго. Мина, аз идвам, бягай. Обади си поръча нагревател за вода за лимоно още сега, за да имаш винаги топла вода. Вземи го само за 90 и 90. Всички кранове на Това, спестяват 10 това е края на епизода. Довиждане и чао от мен. За мен чао. GS.